Спрях детето. Не спори, добре, не спори, така че сега ще се погрижим за сетивата с една история марка MasterChef. Кулинарното шоу, което изхъби тока на всички домакинства, които всяка вечер от 21:30 палят котлоните, за да фламбират и пошират, докато гледат над преварата. Знам ги термините, а? Определено, въпреки задълбочените си познания в кухнята, с нощи още един участник, Кристина, се раздели на косъм с мечтата си за победа в шоуто. Защо тя предпочита ролята на майка пред кариерата и какво приготвя всъщност домакинята за близките си, ще разберем от разговори с репортера Венета Георгиева. Как се казвате? Кристина. Какво ще ни приготвите? Тайландска супа. Идеално. Перфектно, точно както в Тайланд. Благодаря. Да. Да, от мен. Да. Онази подправка, която и носи големия успех, е нейната душа и сърце. Повече от 20 години тя е домакиня. Една роля, за която някои жени мечтаят, а други, вероятно, много повече вършат по принуда. В забързаното си ежедневие, разкъсвани от грижите за домакинството и стремежа за кариера. Но коя е Кристина? Попитахме самата нея. Кристина е една майка, една домакиня, една съпруга. Кристина е работила известно време, докато малкото ми дете тръгна на училище. И след това си останах и се грижа изцяло за семейството и за децата си. Това е Кристина. Работила е в най-големите хотели на София в годините на социализма. Но да отгледа и възпита децата си, както и да гради дом, е най-стойностното нещо, което е правила в живота си. Единственият момент, в който съм съжалявала за кратко време, че не съм се развивала кариерно, е момента, в който децата ми пораснаха, дъщеря ми завърши гимназия, стана студентка и оттам нататък аз бях в една безтегловност. Защото нямам кариера, децата ги няма, нямам за кого да се грижа и беше много, много тежък момент за мен, много преодолях. Питала съм се, ако трябва отново да направя същото, дали би го направила, на 100% да. Сега гостува често на дъщеря си в Лондон и пътува с приятелки по света. Опитва различни вкусове и приготвя рецепти от няколко континента. Първото ястие, което заслужава нашето внимание, принадлежи на... Кристина! Какво приготви? Мозък, драб и момици. Браво! Получило се много добре. Благодаря. Благодаря. Още от съвсем млада съм се старала да готвя на първо на съпруга си, естествено. Винаги съм се интересувала от кулинария, но може би последните десетина години така съм се запалила основно по кулинарията и по-сериозно. Докато децата бяха около нас, съм готвила абсолютно всеки ден различно. Когато чакам да ми дойдат на гости децата, аз приготвям доста неща и гледам винаги да са по-интересни. Любимото ястие на сина ми е... Обезкостявам пиленце и го пълня с кестени. Правя го на руло. Обожава го. Дъщеря ми обича моето телешко бонфиле с трюфели. А за съпруга ми той обича всичко, но риба на скара, на барбекю, салата. Това е. Вкуса от моето детство, майка ми правеше страхотни пържени кюфтета. А любимата супа, която приготвяше баба ми, тя ми останала в съзнанието. Пилешката супа на моята баба беше невероятна. Участието в MasterChef е едно от най-вълнуващите събития в живота на Кристина. Тя остава с хубави спомени и нови приятелства. Ще запазя едни прекрасни спомени от участието си в MasterChef, от журито, което беше уникално. От хората, с които се запознах, на шега се записах. Съвсем не мислих, че ще стигна до тук, но ето, в десетката съм, с което съм изключително горда.
Аз Мастършеф не спечелих, но имам награда за моите кулинарни способности, която ми е дадена от моите любими приятелки. И ето да я покажа.